Джефтин България. Разбира се. Това е Джефтин България. Разговарям с Пламен Петров, легендата, главен организатор на турнира и с Джефтин България. С Константин Атанасов. Константин Атанасов и съм черен колан. Какво е мнението и на двамата за това, което се случи днес? Преди малко, като коментирах за телевизия Биламби, спортната, им казах, това е първата световна верига, гостуваща България. До сега в България са правени само локални състезания. В света има две вериги, които са признати. Да кажем, ако кажем стоен шампион, IBGF и AGP. Ние докарахме AGP в Бургас. Страхотно, това е страхотно. Един от най-хубавата верига, AGP, дано да се повтори. И до година дано да стане, нали, като традиция, да идват повече хора да играят и естествено дано да няма повече COVID и така нататък. Сега е момента за апартамента, на място където те буди морето. Пални съм се луди нощи и живот с вкус още. Лято е, да се хмурнем ни е ред. Лято е, лудо лято с паунс бе. Апартаменти, много награди, горещи безброй изненади. Играта продължава с нов апартамент на морето и 350 000 награден фонд от Паунсбет. Ти като организатор, какво ти амбиции? Разбира, всяка година да го правим. Всяка година да го правим. Това е голяма верига. Аз видях колко хора записаха и някои не дойдоха заради COVID ограниченията. Така, личен контакт. Организатора, представител на AGP, който е тук, каза, че повече от изнадан от първоначалната бройка, ще вика на един голям турнир се съберат около 3 състезатели, ние имаме 246. Тоест до година нека да минем 300. Ти още колко време ще участваш? 10 години? Абе, когато съм на 60 и бия някой 30 годишен, ще се откажа. Ама се откажа за 2 месеца. Успех. Мерси. Благодаря. Той е другия възрастен.